малките риби тук си ги фанах днеска на това червиче. Формакс. Пакетчето е 2 лева. 10 бройки. Ама аз запасове си ги взимам по принцип, ама скоро фанах и клен на тълпужък. И кленчета си лови, и бабушки си лови. Стига да не го слагаш целия, защото той е голям иначе. Той е над 10 санта може би като е. Но си късаме така парченца на единична кука и стара работа. Монтажа ми е същия като за басовете. Неотежнен силикон червич. Прилича на торен и смърди ужасно. Малко трудно го хвърлям. Те рибите са близко като цяло. Са много хубаво хвърлих. Леко, леко, леко. То много хубаво си го се иначе. Поглейче. Заплейта е голям. Те са и малки остите. Бабушка! Бабушка! Даже си е червеноперка. Много хубаво. И пъти клен. Стояне! Гледай какъв клен фанак. Клен! Ти? Санчак ли е това? Отма, вади. Риба!
Оле. Да ти клена. Пати клена на силиконче. Никой не съм фащал толкова голям. Това не очаквах пред мене, мислех, че някакви бабушки играят. Отма, вади. Да. Да. Тук ми е. Ей го на. Добър е бе, какво му е? Значи го фанах на 2 метра пред мене бе. Мувка дали искаш? Сенсас! Тия са хубави, нали? Скъпи ли са тия? Къде ще е форвата? Аз не мога форвата, тя е 1 грам. 2 грама е. Ето тия. Айде бе, добре е бе так. Пред вас е. Клен ли хвана бе? Велине, какво фана? Я ми я покажи. Ей, браво бе! На въртележка ли? Браво!